А това да го изключа ли? Да. Добре. Да, насочвай. Кой почваш, какви са оператори за звукчета на лудница? Камерата не има работи или работи? Казах в някакъв случай. Добре, колко ще гладните на внутри? Това е нещо, което трябва да се следи внимателно, защото следващата крачка към... Да сте живи и здрави всички. Аз новините, специалната рубрика вместо спорт. Днес е понеделник. Не. Днес е... Къде 22 септември? Добре, какво честваме? Чакай. Работа бих сменила в момента с Мартина, защото тя седи и аз работя. Как са хората? Дружелюбни ли са тук? Някой от тях, да. Марича, не дай децата да ги плашиш. Не ги плашат, не знаят какво ви чувстваш. Какво? Здравейте! Как се отразява ремонтът на вашето ежедневие и отразява ли се изобщо? Като аз почна. Да. За да бъде така сложно тази година. Да.